протест, който възникна след като в средата... Може ли? Мадлен, може ли малко тишина? Благодаря. Протестът на гражданите на Дружба възникна след като през месец декември, средата на месец декември, без да уведоми, както е редно в една европейска държава, местната власт, хората, които живеят наоколо, собственика на имота зад мен, прекрати пешеходния достъп. След веднага недоволството изразено на хората, собственика Антон Николов и съпругата му. След като хората поставиха конкретно въпроса първо в интернет, после и на живо, се появи едно съобщение, тук го имаме, в което се извинява, с няколко там правописни грешки, се извинява за временното неудобство и от 20 пешеходния достъп ще бъде възстановен. Момент. Пешеходният достъп за повечето хора са възпитани и търпеливи и наистина очакваха, че тия 10 дена ще претърпят, въпреки че са предколедни и други дни, нали, и ще се оправи този въпрос. За най-голяма изненада на 20 изчезна съобщението и на 21 фактически на първия протест тук, който събра недоволните хора, се оказа, че проблема не е решен. Хората повечето искат да се възстанови този достъп по най-различни причини. Едни им трябва за връзка между двата квартала, други им трябва за връзка с Kaufland, защото те нямат автомобил или не има удобно с автомобил да пазаруват, а искат с градския транспорт, с турбите, да използват най-краткото разстояние. Тук е важен всеки метър за това, който носи турбата. И за други връзки. Сега, за най-голямо съжаление, въпросите, които за този достъп може да бъде решен по 3 начина. Първия вариант е човека да види, собственика да види какъв голям проблем... Не съм завършил. Момент. Сега, значи иска да... човекът... Първия вариант е той да види, че прави проблем на всички нас. Прави проблем на общинската администрация, защото тя в момента, за съжаление, благодаря на кмета, че е тук, на колежката от Общинския съвет, че са тук, защото и те са с нас за решаването на този проблем. Тук до сега всички сме заедно и такива трябва да останем. И проблема възниква с неговото, пак ви казвам, на собственика, необяснимо желание да спре този достъп. Ако той види, че върви срещу толкова много хора, пречи на нормалния живот на хората, на администрацията и така нататък, това е за мен най-бързото решение. За съжаление, на официално писмо от кмета Цеков на 3 януари кмета писмено го помоли, не помоли, а му се обърна към него. Той на 6... Момент, господине. На 6 януари собственика отговори 3 неща. Първо, не ви давам право да преминавате. Можеше срещу плащане това да го даде това право. Второ, не ви давам съгласие да ми отчуждите имота, а това става само с мое съгласие. И трето, казва с други думи, знам си правата, вие нямате право силово да ми го иземете или отчуждите и нямате право да ми притискате и не го правете. Горе-долу такъв отговор. Тоест, въпреки че кмета предприе тези действия в интерес на всички нас, собственика даде такъв категоричен отговор. Тоест, първият вариант, за съжаление, той днеска да реши, утре да реши, спря да дига и телефона на кмета. Когато и да реши да прояви човещина, хората са готови с паметен знак да му направят. Да пишат, че той е великодушно решил и такова, но да го направи. Втория вариант е да се направи това законово. Този вариант е бавен. Кмета предложи и се задейства процедурата. Имахме среща на протестиращите с него, с госпожа Фандъкова, с главния архитект и така нататък. Той предлага за устойчиво решение, той ви го каза преди малко, зад Kaufland да се изгради връзка. Ние не сме против, ние не сме против изграждане на тази връзка, при обаче 2 условия. И те я правят и не ще я направят. Тя да не се използва като претекст, че като отворят там, няма да отворят тук. И кмета за сега не спекулира правилно, че това ще ни реши въпрос. И третия начин, това обаче какво става? Отправи се в момента нов план. Възлагане за нов план, който собственик, ето тук ме прекъсвам, сигурно подобен собственик, той ще го оспорва, обжалва, може да протече месеци и години. Може да оттече години. Но това е законния начин, той изисква време. Ако през това време
собственика види проблема, който ни създава и отстъпи, е ясно, че въпросът ще бъде решен по-скоро. Когато се реши въпроса, този план влезе в сила, вече ще сме длъжни, той ще е длъжен да му бъде отчужден имота срещу някакво заплащане. И третия вариант е незаконния. Наши съграждани, възрастен човек 70 годишен, още на 30 декември от другата страна скъса цялата мрежа. Други наши съграждани, младежи с клечещи за арматура, на 31 има ги в полицията сигнал за това, отресаха с клещи за арматура оградата. Той си сложи една ламарина, за сега е спрял достъпа от тук. Някой ще му отреже, не му го пожелавам, не го организираме ние, но някой ще отвори през игрищата, ще се минава оттам. Отвори ли се една дупка, всички ще минаваме оттам. Въпросът е, че това незаконно решение не е решение и затова ние искаме институциите, гражданите, всички заедно да стигнем до решението. Благодарни сме, че тук има хора от младост, които също се борят с проблеми трупани от години и сега и кметица да се обади, тя да изказва някаква подкрепа. Въпросът е, че тук трябва всички да сме единни за решаването на този проблем. Има думата Николай. Извинявам се, ама искам преди това, нямам клуба за да викам, искам преди това нещо да обявя. Във вторник на 7 от 19 часа, във вторник на 7, не мога, само ще помоля за тишина, ще ме чуе хората. Във вторник на 7 от 19 часа в актовата зала на 68 училище ще покажем на всички, които искат планове, цялата кореспонденция и въобще всичко, каквото се е случило до момента по случая. Заповядайте, всеки, който иска, може да дойде да види това нещо. Вторник, 19 часа, актовата зала на 68 училище. А решение? Аз ще го поканя. Кметът Цеков покани всички, ако някой не е чул, вторник. Мисля, че е 7 февруари. От 18. Значи 7 февруари от 19 часа в 68 училище. Надявам се там да обстановката ще е много по-топло от тук и добра. Всеки може да чуе какво се предлага и да се води диалог. Говорите, искаш нещо да кажеш? Качи се на снега да не... Може ли малко внимание? Благодаря на всички, които са дошли на този пети пореден протест. Протестите ще продължат. Другата сряда се събираме отново тук в 6 часа, докато не се реши този проблем. Благодаря на всички, че идвате. Благодарение на вас ние активизирахме голяма част от общинската администрация да си свърши работата, т.е. поне да се опитат да си я свършат и да отворят тази така важна пътека за нас. Тази пътека е много важна, защото тя води не само до Кауфланд, но и до Дружба 1, до училищата, до детските градини, до 604, където хората ходят до поликлиниката. Това са болни, възрастни хора, ние не можем да ги караме те да обикалят. Нека да бъдем, да, разбира се, да не се обикаля, да не се пресича рисково булеварда. Надявам се да се събереме другия път още повече и да покажем, че сме единни. Всеки, който не се е подписал в подписката, може да го направи. До момента сме събрали над 1100 подписа. Моля за спокойствие. Не се ядосвам. Благодаря и на хората от младост, които днес ни подкрепиха. Ако има хора от младост, да дойдат при мен да се запишат, да им пращаме и на тях мейли, да си остават координати, за да ги уведомяваме за всички следващи наши протести. Точно така. Така, благодаря още веднъж на всички. Да сбъва работа. Ето тук са шеф. Да.
Ми не е много. Не знам. Зависи как оцених вещите. Така. Нина. Не мога някой